Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Оме ТВ. Преди да преминем към него, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Чай сега, първо трябва да махнем зеления фон, нали? Не, не остави го, брат. Остави го, бе. Няма. Сега видят стола, ще го разберат. Седи на някакво такова. Стой, добре, ще го разкарам. Така ще разпознаеш веднага. Се виждат ти се, очите ти се разпознават. Чернобил тайм. Това изглежда отвратително. Все едно Васил отиде в Чернобил. Брат, аз се задушаме! Ало, помощ! Не! Не! Най-по, да си легнам на леглото, е така. Не. Се прана със спал! Перфектно, брат. Мязаш на руски гангстер. Сега се вземи и нека ще бе. Служи си Ади да Санцу. Скапан панталон. Аз съм Сади Дас, бе. Тори го да се вижда. Легни на легото така, че да се вижда, че си Ади Дасър. Все пък е бъде. Айде давай, перфектен си. Перфектен. Руски, блядь. Сука, блядь. Терорист, Какво става? Нищо, фреса като тебе. Добре, получи ти се. От колко време си тук? Един месец. Не, говоря в сайта. Да. Добре. Вземи тиксо и направи един хикс на филтъра. Къде да ти намеря тиксо паса? Брат, не мога да ми просто си взема и сега на патката. Мания, махния, почвам. Тя какви изкривени. Ох, човек, виж го, че си сладък. Ела, виж го, наистина. Много си сладък, много. Наистина, кажи ми ти нещо, ела, бре. Болен, ти си болен. Наистина, болен си ти. Майко, добре. Брат, значи това е болен, а като видят някой да си е свалил гащите, брат, е нормално, това ли ми казваш? Манги. Глега, другия коронавирус. Коронавирусът, манги. Мене няма да ме хвори като съм така, но вас не знам. Защо всички са такива хейтери, брат? Коста Street Fighter. Нищо при тебе. Кои си тия маски, бе, човек? Ми била, ама вкъщи си малко шатко. Няма ли се да задушиш така? Трудно се диша, ама... Аз за цирка, не за друго. Кво викаш? Аз за цирка съм се направил така, не за друго. Да, остава, била. Кво става при тебе? Кюта, не си? Ето някакво, от септември съм. До Пазарджа. Супер. Отвисна ще също. Дай каква маска, е изпраска, пича, по-вен. Лак, малко навънка. Супер. Ето тук пред един магазин. Взех си вопчица и... Топло времето и така. Идеално. Да. Добре, мой. Ай, мога се засечем после. Ай, чао. Здрасти. Как си? Добре, ти. Става. Бата, тази се беше надула като звер. Ей, ги напичо. Кво става? Ей, това най-че Shadow Hex? Ей, верно ли? Кво става, пичо, бе? Клипче ли снимаш, бе? Да. Ей, хала. Верно. Да свърли маската. Да, върно е той, бе! Да! Ще влезем ли в клипа? Ако желаете! Да! Да! Кога ще го качиш? Секунда да ти кажа, значи... В събота! Ще го гледам, значи! Супер! Какво? Ще харесаме клипа! Добре. Той като цяло повечето ме скипват с тая маска, ама това е друг въпрос. Енджи, мене как ти позна това?
О, моя приятел, е, да. Гледам ти клипчетата нормално. То, аз първо беше зеления екран, който крия, сега тапетите, не знам. Толкова да, лесно да се познава. Какво става при вас, какво правите? Добре, седим. Няма що да правим и в момента ти ви гледаме нещо. Пези, ако има. Беге монстъра тук ли е? Е, тук е само, че вие няма как да го чуете, защото аз говоря с него в момента. Кажи му, че е много луд. Той те чува! Ама луд в добрия начин. Кажи им, че те са луд. Смисъл, да. Да, да, каза, че вие сте луд. Е, знае се. Играете ли някакви игри принципно? Изглеждате ми спортно настроени. Така е. Да, ние сме спортна натура само. Само CS 1.6 и Лига. Да. На колко ти иначе? На 18, 18, 15. 16 почти. На него му личи, между, личи му между другото, че е по-малък. Е, да. Е, 15 и половина. Добре, ай, ще се видим клипа, там нещо, само сложи така нещо, ще се видим колкото. Добре, айде. Ай. Е, тия бяха маняци. Еее, добре. Е, че има и някакви по-свестни в този сайт. Лапнах си косъм. Гей, да не е на кучето толкова косъм, че и вече май по кучета ми на... Леле, какво сънувах, брат, са ме сети. Сънувах, брат, че от устата ми излизат косми и само ги дърпам и не свършват. Не знам защо. Не, знам от съдбата. Аз мисля, че сънувах как ще умра, брат, солда в София някак. Колко пъти го каза това вече? А, на този клип не съм го казал. Тая вода за първи път я чувам. А, Фиджи вода ли? Фиджи вода ли? Не, баничан. Баничан. Аз цял живот така вода пия. Отмивката? Филтрирана с кана. Ама отмивката? Да, сипваш в каната, тя се филтрира и се пречиства. Я в същия начин. Добре, брат. Окей. Okay. Е, аз съм така. А, ето виж, нормалните хора сме така, ти, Василя. Къде е педала? Не е тука. Ама си викам някаква свестна, дет мяза на нещо. Здрасти. Пасе, ти ли си? Да. Оле, ле, гурката. Тъмън те намери и заби. Е, това е тъжно. Интернетът ти забива обаче. Уф, знам. Кво става? Нищо при тебе. И при мен е така. Нещо против да те включат. Но... Не, даже това ми е една от мечтите. Е, супер. Ще се видиш в събота. Как върви карантината? Скучно ли? Е, ми скучно е, да. Ама рисувам там. Пробвам да те нарисувам. Я, покажи. Да видим. Еми, не е много добре, но се пробвам. Нищо да е, да видим. Супер е, супер е. Ай, би монстра. Дай монстра. Тук пробвах една друга, но него не съм нарисувала лицето, защото още нали довършвам другата. Супер. Яко е, много яко. Обаче монстра е направо брутален. Майко, майко. Майко, не му, още му обявам, че говоря с теб и изобщо ще се видя в клип. Защото те гледам по цял ден, не знам. Любимия ми ютубър. А за всички, дето гледат клипа, subscribe, лайк, всичко. А, така. Чао, чао. Чао. Е, Васил, може ли мечти да сбъдва? Не, само да ги отнема. Е, монстър, да, и на тебе сбъднах една мечта, подарих ти видеокарта. А, видеокарта, да, да, да. Да си я беше купил тогава, бе. Я ми я връщай. Да не е гръмнал Чернобил. Почти. Кво става? Е, па нищо. При теб? Ай, при мен е така. Как да казваш през карантината? Еми, скучно е. Затова ли си тука? Пачо, чакай, дето слушаш. Кво викаш? Ти очекне това, дето слушаш. Що си с тази маска? За цирка. Да свърна ли? Я свърли. Ох, стой!
Не те. Здрасти пак! Снимаш ли? Да, снимам. Нещо против да те включа в клипа? Не. Окей, супер. Що си на тъмна коре тайна? Е, що ти прави това? Супер. Еми, добре, ай. Айде. Какво става? Нищо е. Яма ли си? Не е много, малко. Какво пиеш? Какво? Какво пиеш? На 15. Какво? 15. Добре. А, фиг. Аз искам да пикая, че ми гръмни. Ого. Да, аз приключвам. Брат, изпотих се повече отколкото на тренировка. А гледай, какво ми стана косата? Тъжно! Вземи един гребен и почвай. Ами хора, до тук ще приключваме с днешната версия на Оме ТВ с тази маска. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако искате още такива клипове. Благодаря, че бяхте с нас. Бай-бай!